Каква беше 2023 за Viva Credit? 2023 беше поредната добра година за Viva Credit. Постигнахме търговски успехи и реализирахме ключови нововъведения, които ще ни помогнат по пътя към бъдещи постижения. Продължихме да работим приоритетно с вас, нашите таланти. Интегрирахме все по-нови технологии, с които да спечелим конкурентно предимство. Тези наши усилия не останаха незабелязани в обществото. За тях бяхме отличени с първо място в две престижни категории на наградите Career Show Awards 2023 година за най-добър работодател в България. Разширихме портфолиото си от услуги, като стартирахме продажбата на застраховка и имущество и рестартирахме продажбата на ипотечния си продукт. Значително повишихме клиентската удовлетвореност. Постигнахме ръст в отпуснатата главница в събираемостта. Какво ни предстои през 2024? През 2024 година нашите приоритети продължават да бъдат амбициозни. Фокусираме се върху постигането на търговските си цели, подобряване на работната среда и развитието на добрите управленски практики. Интегрирането на изкуствен интелект в работата ни и повишаването на ефективността са също ключови цели за нас. Продължаваме с иновациите в обслужването на клиентите. Започнахме проект по внедряване на видеоидентификация и създаването на Viber Bot, които ще улеснят процеса на кандидатстване за нашите клиенти. Тези и други инициативи, като автоматизацията на справките и електронната система за подписване на договори, ще увеличат ефективността и удобството за всички наши потребители. Заедно вече постигаме повече през 2024 година. Бъдете здрави и успешни!